първите спечелили нашата томбола за 1000 лева. Как се чувствате след като спечелихте наградата? Страхотно се чувствам. Много ви благодаря. И ние благодарим за участието. С кого ще споделите наградата? Бих си купил спортен бегач. Това ми беше мечтата и вече я постигнах. Страхотно. Получавал ли сте преди толкова голяма сума? Никога не съм получавал, не съм печелил, каквото и да е било. Страхотно. Надявам се, че сте много доволен, че сме ви Много, зарадвали. разбира се, да. Много ви благодаря. И аз ви благодаря за изключителната томбола. Никога не съм очаквал, че мога да спечеля и просто спечелих. Това е много достойно. Заповядайте. Много ви благодаря. И аз благодаря. Много съм щастлив. Това е страхотна придобивка за мен.